Добър вечер на 15 октомври. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим по-важното от деня накратко. Рекламен филм за Панагюрище засне телевизията за туризъм Travel TV. Проектът носи заглавието Панагюрище – град символ на България и е създаден по програма за развитие на туризма за 2019 година на община Панагюрище. Близо 40% от пътищата у нас са в незадоволително или лошо състояние. Това сочи първия по рода си мониторингов доклад в тази област, изготвен от Държавната агенция «Безопасност на движението по пътищата». Хирург от Унихоспитал ще преглежда в Стрелча. Прегледите ще се проведат на 18 и 25 октомври от 9 до 11 часа в местната поликлиника. Панагюрските лекоатлети Мария Ангелова и Атанас Димитров и ветеранът Петър Петров се представиха достойно на провелия се в София на 13 октомври Wizz Air София Маратон. Двама са пострадали при катастрофи през изминалото денонощие, за това информират от областната дирекция на МВР в Пазарджик. На 15 октомври отбелязваме Международния ден на белия бастун. През 1930 година французойката Жили Дербемон предлага бастуните, използвани от слепи хора, да бъдат оцветени в бял цвят, за да се забелязват по-добре и белият цвят да бъде знак, символ на зрителния дефект. Какви са актуалните свободни работни места, обявени от Бюрото по труда в Панагюрище, можете да научите на познатия ви адрес pia-news.com. Това беше всичко от 15 октомври. Екипът на Панагюрска информационна агенция ви пожелава спокойна вечер.